Я да видим тук, Алекс, какво прави? Какво прави, Алекс, тук? Какво прави тя, ей? Ей! Ти тортата ли буташ, бе? Кое хапваш от тортата, а? Няма да ти разказвам, защото Немай да не се отцапаш, окей? само това ли е причината? Вкусна ли тортата? Айде обложи с пръщата. Ами, празненството с Рачо, помниш ли? Това е било от ракета, може. Не знам, от какво има отрязни и ракия греяна. С кучията, с Рачо и Браво! Ей, Алекс, тати и дядо Митко, като се наедат, и ще направим сюрприз на тати с другата торта, окей? Окей. И ти трябва да... Чакай, да ти кажа. И ще пееш Happy Birthday, нали? Окей. What is that? Тати кафето. Тати прави кафе. Че да може да спинка после. Yes, no. Само си сложи ръката на устата и стигна до головата врата. This is a candle. Кендъл, е? Как ще свещичка тея? Good job. Браво. Ей, Алекс, остави място за другата торта, окей? Трябва да оставиш място за другата торта. Пауел. Окей? Кой ме нарисува почето? Не, аз го таковах. It Алекс нарисува и Алекс, да. Алекс, ела да отидем да покажем на рисунката. Къде е Алекс? Къде е поличката? Айде ела да покажем на рисунката. Ела. I already did. Ама ти не си показал на тати, ти показал на дядо Митко. Я покажи на мама. Покажи на мама рисунката, какво има. Много е хубава, само по-тихо Окей. да не се събуди Айде покажи на видянцето. мама. Here's a tiara. Той си ти. Ау. Окей, и къде е поличката? Поличката къде е? Ау, че хубава. Да. Here's tights. Да, Винка. And there's Kitty. Точно те. There's Tuppy's name. Да, ето Алекс как написа Павел. Браво. Да? Blah. Малко.